И здравейте, в днешното видео ще ви покажа как правя предни салта на батута. Ако стигнем 10 лайка, ще кача видео как аз и брат ми оцеляваме на палатки. Ако стигнем 10 лайка. И напишете в коментарите как да се казва канала ни. Канала. Как да се казва? За сега мисля да се казва Откачалки. По-скоро напишете в коментарите нещо. Канала ще се казва Откачалки. Сега ще ви покажа няколко видеа и сега ще ви покажа няколко предни салта как правя и това ще бъде. Хора, това ще бъде от днешното видео. Ако стигнем 10 лайка, цял ден ще сме на палатки. Само 10 лайка.